живеем във време, когато всички те преценяват според това колко скъпа е прическата, която си направил, колко скъпи маратонки носиш, дали айфонът ти е последен модел, колко скъпа е колата ти, как изглежда тялото ти, дали спортуваш и се грижиш за себе си или не, каква е банковата ти сметка, според онова, което имаш. Красота, материално измерение, интелект и какво ли още не. И колкото повече имаш и се хвалиш с онова, което имаш, биваш издигнат в това общество. Знаете ли обаче коя е добрата новина за нас, християните, и за всеки един човек? Че Бог не ни преценя спрямо онова, което имаме, а спрямо онова, което сме. И тогава, когато Той ме нарече: ти си моя дъщеря, ти си мой син, аз съм най-богатия човек на тази земя.